ЗДР хора, и в днешното видео ще си поговорим малко за новия Dress to Impress апдейт и това ще го направя на голямо дълго клипче. Не знам как ще стане, но както и да е, просто не ми пука. Днеска ще се завърната в Dress to Impress тези нещица. Ето, помните, миналата година ги имах от стария ми акаунт, който вече не съществува изобщо. Изобщо не съществува. И новите кодчета, хора. Мисля, че аз съм ги въвела, но за някои, които не са го въвели. Ето, така, нека влизаме. И между другото ще вляза аз в FreePlay мод, за да мога да покажа повече от нещата. Малко мисля да си намаля звука, да можете да ме чувате. Мисля, че ме чувате. Така. Ще се телепорна в FreePlay. Не ми трябва тук да ги оценявам. Нямам търпение за тези стари неща, пък ги спомни бяха направили като една отделна стайчка, но да видим как ще бъде. Много ми е интересно. Така. Взимам си аз тук паричките. Преглеждаме си шопа, имаме ето такива нещица. Сега. И тук си е както така, значи определено са. Ето ги. Уоу. Нямам никакво търпение, но нека първо си направим на кожата. Един момент. Така. Направим го ето такъв, принцип, който ми е нормален с аватарката ми. И просто нека видим и да. Така. Охо. Извинете ми, просто се разкашлях. Ето я. Значи, това са новите, там са старите. Новите са мега яки и брутални. А тук нямаме нищо. Всичко е безплатно. Нямам търпение, нека пробваме това. Така. Правиме си кожата някакси такава, мисля, че нещо това ся... Как да кажа, твато, където са онези... как им беше имената, бе, на тея, както и да е. Мисля, че ще използваме от Навара лицето. Не мога да го цъкна това. Съжалявам, хора, просто интернетът ми не е прекалено добър. Така това ще си сложим. Как ни е тук с пече? Мисля, че тази може и да ни е подходяща. Един момент, чайте. Сега ще настроя. Добре, хора, с косата и така ще останем. Добре, нека обличаме и този аутфит. Така ни стана. Сега това е мъжкото. Добре, нямам проблем. Така. Набързо станахме такива мъже, за да го изпробваме. Но сега ще изпробваме само новите. По принципно старите, може би вие си ги знаете. Но само ще ви ги покажа. Забелязах, че са добавили такива нови лица. Първото от които ни е такова. Това мисля, че не е. Не, по принцип, по това можем да... Как мислите това? Добре. Въпросът е за мъжете. Айде, ще използваме и примерно тази коса, някакси такава чиничка ще бъде. Да. Моментът на истината. 3, 2, 1. Така. Цъкнахме го. Чакайте и сега шапката. Те не се спалват, те сега ще се спалнат, хора. Ние сме невидимки сега.
Казах ви, че ще се спалнат, ето. И така изглежда. И сега ще пробваме, имаме още някакви си джамийски шапки. Сега ще ги изпробваме. Ей така вчипня шапката. Буквално не се вижда от тази коса, просто трябва да бъдеш без коса. Това мисля, че е най-подходящо към лицето и косата. Дайте да сложим това. Твато е така. О! За мен този костюм от мъжете е най-хубав този. Сега ще пробваме женските костюмчета. Сложих си жената и сложих и тази коса, защото просто много ме впечатли. Това според мен е най-хубавото нещо. Сега го преобличаме. Сръбската дама ви призовава. Наистина прилича на сръбската дама с това нещо. Примерно по такава тема нещо крипи. Може да използвате това. Това даже е идея. Ето хора, дадох ви идея. Ние да продължаваме следващия костюм. Това е тип нещо по-семпло, но сложих и тези обувки. Не знам, те май са към следващия, който и той е много як. Този за мен е най-якия. Буквално имаше такова нещо в VIP-то и сега. Хора, това вече е безплатно. Тип такъв са направили безплатно. Не, то от старите. Сега ще ви покажа после. Забележете как якето много яко ми седи твато. Този също е мега яка. Добре, нека ние претегим и да си припомниме старите тук. Японското! Какво беше тайландското? Филипинското? Това не знам какво беше. Индийското? Мексиканското? Испанското? Тарокле обожавам. Любимите ни бразилски неща и това не знам как се казва, но на всеки мой любимо бразилското, разбира се и на мен хора. За такъв тип ви говорих, ама твато не е вип. Твато не е вип. Индийското и на мен ми харесва. И твато ми харесва, и твато ми харесва. Всичко се върна. А така хора, знам, че вие най-много сте очаквали кодчетът, разбира се. Да започваме с първия код. Аз даже ще проверя дали го имам. Мисля, че беше един момент. Да, този аз съм си го взела. Аз само ви ги показвам. И този. Аз съм ги взела. Благодаря ви много хора, че гледахте това клипче. Радвам се. Помогнах ви с всичко, разгледахме всичко, направихме си кодчетата. Това е хора и мога да ви кажа. Чао, играйте повече. Дресто импрес.